Оказва се, че баста е патерица на ГЕРБ и на Бойко Борисов. В крайна сметка се убедихме в това, а всъщност идеята беше друга. И подкрепа на това мога да ви дам няколко примера. 6 месеца след учредяването на баста, нищо не се случва в баста. Никой не желае да си партнира с нас, да се коалира или да си сътрудничим. И това е така, защото всички са убедени в това, което казах, че баста е патерица на ГЕРБ. Ето защо ние решихме да се разделим с баста, а отдавна лично аз говоря за себе си, наблюдавам проекта България без цензура, с господин Бареков сме си говорили много на тая тема, приемам идеологията на България без цензура е изключително близка до това, което аз виждам, това, което ние се мъчихме да направим в баста. Мисля, че това е алтернативата на статуквото, а това е основната цел и с две думи може да се обясни защо ние приемаме да минем в България без цензура. Имах възможност да кажа вчера в Ловеч. Никой не бих отклонил покана за кафе, още повече от политически лидери. Не бих приел покана и не бих канял господин Местан в Кърджали. Бих го поканял в Ловеч, в Карлово, в моя роден град Пловдив. Не за да се правя на по-голям патриот от папата, а защото и Местан, и аз сме учители по литература, по български език и литература. Той преди 30, аз преди 20 години. И бих си говорил с него принципно за политик. Не бих търгувал места в Централната избирателна комисия, ние нямаме нито един представител. Дори вчера отказахме поканата с половиността, отправена от НДСВ. И не бих правил коалиция с господин Местан, защото все по-големи са съмненията на хора от ГЕРБ и повярвайте, ще има голям отлив преди изборите към нас от това, че се крои някаква нова коалиция между ДПС и ГЕРБ. Тя в предишния парламент беше тайна, и тук хората го знаят много добре, дясно от мен, сега се стремят към нещо по-явно.